Вярвате ли в любовта от пръв поглед? Абсолютно. И това го разбираш, когато погледнеш от срещна човек и видиш всичко това, от което имаш нужда. Кое според теб е най-доброто място за първа среща? Според мен най-доброто място за първа среща трябва да е по вкуса и на двамата и трябва да е нещо по-неангажиращо, като например разходка или да се отиде на кафе. Кои са трите най-важни неща за здрава и хармонична връзка? Може би доверие, уважение и компромиса. Не може без компромиси, май. Не. Какво за теб е любовта? За мен любовта е нещо много истинско, много ценно и много свято. Любовта е божествена сила тук на света и е много важно човек да се умява на първо място да обича себе си и да обича всичко около него. Когато отдава любов на всеки един човек и на природата, тогава човек се чувства в хармония и в покой със собствената си душа. Вярвате ли в любовта от пръв поглед? Според мен не е възможно човек да се влюби от пръв поглед, защото когато видиш един човек за първи път, ти не го познаваш като личност и като характер и е трудно да се влюбиш. Може да бъдеш привлечен, когато го видиш и да го харесаш, но не и да се влюбиш. Кои според теб са трите най-важни неща за здрава и хармонична връзка? Трите най-важни неща са доверие, разбирателство и комуникация. Кои са трите най-важни неща за здрава и хармонична връзка? За мен има много важни неща, чрез които да изградиш здрава и силна връзка. Разбира се, има някои, които се открояват. За мен не са три, за мен са четири. Първо, доверие, лоялност, моралност. Морално, нали, двамата, които развиват тези взаимоотношения са един до друг, и приятелството. Кое за теб е най-доброто място за първа среща? За мен най-доброто място за първа среща е книжарницата, защото аз като човек, който цени наистина обича литературата, смятам, че за да опознаеш един човек и начина му на мислене, е много добре да го познаеш и какво той чете и от какво се интересува. Кои са трите най-важни неща за здрава и хармонична връзка? Мисля, че лоялност, разбирателство и уважение. Какво за теб е любовта? За мен любовта е музиката, любовта е литературата, любовта са филмите, приятелите. Според мен това е нещо, което ни е най-потребно и това е двигателя на живота. Кои са трите най-важни неща за здрава и хармонична връзка? Любовта, подкрепата и отдадеността. Как бихте описали идеалната първа среща? Идеалната първа среща трябва да е на място, където да сте само двамата, където да можеш да усетиш енергията на другия, да научиш повече за неговите интереси, за неговия характер, за неговия живот, за да знаеш, за да разбереш какъв реално човека и ти в каква връзка влизаш и дали въобще искаш да продължиш с този човек. Освен това трябва да е среща, за която и двамата сте се постарали, направили сте някакъв компромис, за да видиш, че човека държи на теб и той да види, че ти държиш на него.